Nico zašel da super. Nico je čepopli. Дай ми вода. Дай вода. Чико ще умра. Пак ти така, ако трябва да разлея. Тихо е, на? Не! Нико бяга. Нико на тебе. Kada viš bjegao me. Mogu skoro. Давай обратно. Давай. Знам. Бързо идвай. Да. Пий. Какво ще прави, не ме интересува. Аз не знам дали ще го продължа. Това е много люто. Дай вода. Вземай. Майко, кой си пи? Ходи си пи. Дръж ми телефона. Ходи си пи бързо.